Тази продукция се финансира от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони 2014-2020 година по процедура 19.2 прилагане на операции в рамките на стратегии, заводено от общностите местно развитие на Миклум. Гълбът ми не иска да кълбе. О, ще умре. Няма да умре. Ще умре.
това знаеш. Ще умре, Томи. Ето ти пикая на фасона. Питай Рихтер и той ще ти каже. Един гъл, спре ли да се храни, умира. Ще има Рихтер. Ти пас по случайно да знаеш защо Рихтер не разговаря с нас. Е, уморен човекът какво толкова. А просто не мога да си обясня. Как може доброволно да се съгласиш да живееш с дадени хора на едно място, без гумичка да им подумаш? Не знам. Човек живее, пак се умори. И като се умори, нещо му стане. Кос! Ето, аз му повторим гълъбът ми иска да кълве, а той коста кос. Уморен си, нали дихте? Ето, видя ли? Нашата къща карта ми се създаде. Който играеше карти, става по мърчията и казваше татко ми. Бог да го прости. Бог да го прости. Той е Рихтер, сигурно никога не е играл карти, майна. Ама се е уморил. Ага. Е, хайде, аз отивам да си изчистя бутилките и да ги сложа в оцет. Аз пък ще отида да си нагледам гълъба, може и да е прокал мал. Заповядайте. Роклите са хубави, ама гриботайте ги да получи. Ефтино ще ви ги дам да знаете. Здравейте, момчета! Здрасти! Хайде, аз съм такова до кутките. Добър ден! Заповядайте! Заповядайте там гардероба, огледайте, премерете! Никой няма да ми безпокои, никой! Заповядайте! Благодаря ви! Аз само да си нагледам гълова! Още почакаш, аз седна тук. Виж какво съм ти донесла специално на теб. Заповядай. Е, поне на днешния вестник да хвърля едно око. Така съм уморена. Вижте какво заглавие. Сладкар жилирал жена си в семейната ван. Сериозно? Да. На 22 януари вечерта, след като и двамата пинали порядъчно, 39 годишният сладкар Петър Наут Шумен предложил на жена си да я изкъпе в ваната. Много хубаво. Преди това изсипал във водата два буркана на разтворен златин тек. Сериозно? Да. 37 годишната Златка не подозирала нищо. Изпитият алкохол замъглил мисълта й и тя не усетила, че водата изтива. Дошла на себе си, когато и станало истински студен. Нормално. Съпругът си допивал до нея в банята възбуден. Възбуден? Какво? От няколко еротични издания и от гледката в банята. Златка се опитала да го сграбчи вестника, но водата била странно сгъстена. Е, как няма да е? Развикала се и едва тогава мъжът и обърнал внимание. Обръщение. Кажи. На батко парфенцето. Били първите думи, които чула съпругата. Петър не се опитал да обясни, че се е пошегувал, но жена му не искала и да чуе, въпреки че я е изринал с лопата в късното жре. Лопата? Да. Всичко мога да му простя, но да ме третира като пача, никога обяснила тя на лопката си и го задължила да заведе за разводство. Ами да? Абе ние сме до суш като злат кърна от Шумен. Само, че няма кой да не изрине от гъстото жере. Да, за това не случайно е казано. Не удри жената дори с цвете, ясно? Какво ще кажете? Какво ще кажете? Ама много ми отива! Прекрасна е, нали? Страхотна, да. Прекрасна е. Ама аз такава дори в бутик мога да си купя, бре. Ама все едно, че за вас реши да пак цвети. Цвета е страшен, много ми е хубава. Много е хубава. На батко парфенцето, а? Благодаря ви. Каква крака, нали? Каква линия? Страхотна е, страшна. Тошичко, невероятно е направо. Аз съм такава рокля, май от детството си насам не съм носила. Защо не съм сега на вашите години? Много съм ви задължена, много. А всъщност, колко казахте, че струва тая рокля? Колички? Ами, да кажем, например, на 120 лева. 120? Много ли са? Ма, моля ви се! Ама се радна е така. Та това е без пари. Аз ще ви дам 150. Абе, 150. Как не се сети? Божичко, какъв късмет.
късмет, изкарах стая рокля. Отивам да се преоблека, след минутка съм тук. Викторио, ти си гений! Най-сетне ще си платим проклетото парно! Даже и за малък банкет ще остане! Къде е на мен и тя е сладка душица, бе Викторио? Бе новата съседка от горния етаж! Да знаеш, че ако не е Викторио, от глад ще си умрете! Ако не бях толкова притеснен, че голубът ви ниска да кълвеш, тях да колушол в прегръдки! Викторио! Давам му трухи, ечевик, ориз, даже жито! О, свободата, Александре! Свободата! Сега молите се, че като чуе тази дума, тръпки не побиват. И гълбът, дето е гълб, свободата пред прасната паничка, нищо не му струва. Свобода! Ах, е наистина изключителна тази роля. Нали? Направо. Давам ти 150 и... Бошичко, маска какво направих? Какво? Абе, аз си забравих нещо. Нещото? Да, дръжте. Аз такова винаги, ама за всичко си питам нещото. А сега да взема да забравя. Това ли е? Да, ще лата, ако обичате. Ще бъдете ли така добри? Ето така я дръжте, е така хоризонтално. Ага, да. И сега тихо, тихо. Нещо! Нещо! Мога ли да си купя тази красива, фантастична, невероятна, направо превъзходна рокля, която аз много харесвам? Мога ли? Не позволява! Какво? Как така не позволява? Не, така не позволява. А, много жал. Тая рокля е толкова хубава. Така ми харесва. Ама ще ви я дам за 60 лева. Ама за 60, но то работата не е в парите. А какво е тогава работа? А нещото ми! Ей, да опитаме на нещото! Няма! Вие сериозно говорите? Абсолютно сериозно. А, ма спокойно ли? Вижте, аз утре мога пак да го питам. А то може утре сутринта да ми разреши да си я купя. Защото тя толкова добре ми стои, толкова направо е без пари. А, но за сега... Довиждане! Довиждане! Абе, да не би на тази алкохола да я замъглил съзнанието на Златка на Учшумно? Ти не знам ли аз? Върла! Карта ли е това, бе? Мама му става, това не е никаква карта! С такава карта си направо за мустака! Ена, и Рихтер се ядоса. Абе, защо не изе парите на тая кондерта, бе, Викторио? Абе, пак ще достаса, бе. Ми то да спориш човек и ти дойде, ама пък с нещо. О, Викторио, Викторио, те встава търговка толкова от мен център нападател. Ако не бях толкова разстроен, че дълъбът и не иска да кълве. Е, какво де? Какво ще да направиш, ако не беше толкова разтревожен, а? Много работи. Я ти по-добре ги виждане, той е твой гълб вече да бъде бере душа. Права си. Какво ли прави аз още тук? Да му се не видят и кукутки, засипа се, докато изчистя. Викторио, как е платиш парното? Не, за сега плати само днешния вестник. За една очумен, дето мъжът ти е направил на парфет. Стига бе, къде? При Рихтер отивам да си наведам гълъба. Рихтер, дай да види. Ето тук. Чакай. Къде? Ето. Ага. Лъкар, желирал, жена си, семейна таван. Сега, че ти си го на лунда, ние вече го прочетохме. Ей, какви работи само се случват на хора. А на мен нищо. Нищичко. Паско, Паско! За вампир си заприличал с тия твоите гугутки. А помниш ли едно време? Какво момче беше? Гледахте, аз си спартала и си вик. Ей, те такъв мъж да ми се падне, бе. А то, аз се виж сега на какво приличаш. Позакършил съм го малко. Ама ще се оправи.
Акцидът ми е в Америка. Утре, други ден, токовиш ми пратил един чувал за долари. Е, какво мислиш, че да направя тогава, а? Ами ще си купи сирене, цяло кило. Глупости. Ще си събера багажа и ще си прибера в моята си къща. Ще си зашия доларите в дюшека и по цял ден ще си ги глади сутията. И нищо друго няма да правя. И като дойде някой от вас и ми рече, Васко, дай 1000 лева на заем. Аз ще си плъзга плавно и ще се така горе по дюшека. И ще порека, няма братче, е това е кеф. Е, и голям грях да разпусти, колко голям грях, ама и голям кеф. Няма го! Няма го! Няма го, бе! Кой, бе? Няма го, ви казвам! Кой го няма, бе? Няма го! Няма го, няма! А ти да не мислиш, че съм чудовището от това мест ти говоря? Гълва да разбира се! Ама да няма тяло, бе! Как ще умрял, като го нямам? Е, аз още не знам някой да умрял, бе, тук! Ма чакайте, бе, чакайте сега! Изчезнал! Значи трябва разследване! Виктория, ти си верител! Знам! Аз те чекете само за гълба на Александър размисля. Ема, ако обработи няколко бухучински кофи, може да береш пари за една частна агенция. О, да, бе, ти днешните ченгета по 10 кожи отдират. Еми, тогава освен някой от нас да се заеме. Да, но кой ще бъде този някой? Аз не мога, защото съм потърпевш. Е, аз пък се храня с бухучки. Не етично. Абе, аз мога, ама... А, ти не! Не, не, ти в никакъв случай. Кой ще ми води тук в кондерата? Не. Излязат всички с изключение на потърпевши. Искаш да разследваш моя случай, така ли? Позна. Васко! Викторио! Рихтер! Бил съм в затвора и знам как се води разследване. Затвора? Кой ти? Аз. И за какво? Дали се разбрахме, че в тая къща за политика няма да се говори. Ама ти политически ли си бил? Не, кафе. Добре ли, за какво тогава? За кражба. Боже, за кражба! Как не те е срам? Ние тука всичките мислим за музиката, а ти? Наистина, Рихтере, това е голям грях. Боже, да има сред нас крадец, представете ли си? А човек перспективен, така да се каже, а ние тук да не може да си плати парното. А да се мазна на разни по концерти и да им викам, а колко сте красива, а колко сте прекрасна, а колко ви отива, а? Не ме пипай. Така е, така е, Рихтере. По цял ден, контра, реконтра, кост, пелот, ние покумираме. Ти карти играеш, засвали се. Ама аз вече не крада. Защо? От колко години? От 10. И защо? Защо? Защо питам аз, а? Срам ме. Какво? Срам ме. Едно време да крадеш беше рискована работа. Сега и да те хванат, ако не те пусне първо полицая, ще те пуснат в следствието. В противен случай в прокуратурата. Поради липса на доказателство. Значи, ако не бях толкова разстроен, че ми го няма гълъбът, честно ви казвам, ще трябва страшно да се ядосам. Да, аз вече не знам, че кога съм се ядосал и кога не съм. Еми, той явно не е ядосан и музика си пусна. Не, а? Я тръгвай вас с мен. А, хай. А ти започвай разследване. Седи! Рихтерия, не може ли малко по-страни? Име, презиме, фамилия. Дали го знаеш? Име, презиме, фамилия, казах! Александър! Потвърждаваш ли, че днес, между 10 и 13 часа сутринта, в жилището, което временно обитаваш, е изчезнал гъл, един брой. Както твърдиш, собственост твоя. Потвърждавам. Украска, степен адресираност, порода. Дипсик с червени очи. Побавно. А порода знам ли като пиши там градски. Градски? Да. Как е придобит изчезналия? А. По наследство. Б. Закупен със собствени средства. Или В. От реституцията. Че, намерих го на улиците и въобще не знам с какво А, Б и В ми говориш. Искам си гълба и това е ясно ли ти е? Слушай, това не ти е нито жито, нито и човек. Това е разследване, ясно? Ясно. Ясно ли ще детикна в затвора? Е, ясно. Седи там.
Имаш ли свидетели, които да потвърдят, че за интересуващия ни интервал ти не си се занимавал с кражба или изнасяне на собствения си гъл? Аз не го уважавам. Отговаряй конкретно! Ти... Стари! Бирно! Абе, ти с властта гъргара ли ще ти правиш, а? Гъргара ли ще ти правиш ти? Не аз. Ти си правиш гъргара с властта. Мислиш, че ще вземеш при сърце моя въпрос, а ти? Абе, ти знаеш ли кой съм аз? Крадец сам показа. Може да съм бил крадец. Може да съм бил крадец. Сега съм властта! Властта! А властта не свидетелства! Извинявай. Абе, ти... Знаеш ли кой е властта, а? Властта е все едно да играеш карти с някой, който държи не само всички козове, ами и цялото тесте. Можеш ли да играеш с него? Не мога. Но ние ти я дадохме тази власт. На ушки! Щом сте ми я дали, ще си сървате по парите! А, какво яде на закуска? Четох Булгаков. Или това не е по същество? По същество е! Майсторът и Маргарита. Богове, богове мои, колко е тъжна земята вечер, колко тайнствени са мъдрите на плода. Който е страдал преди смъртта, който е летял на тази земя, понесъл на гърба си непосилно време, той знае да продължи. Доколко часа летя с този, какво беше име? Булгаков, до днес. После какво прави? Четох. Пак същия? Не. Четох Булгаков, но този път не Михаил, а Сергей. Този път кой е? Философ. Да цитирам. Задължително, макар че няма смисъл. Сергей Булгаков. Революцията постави под въпрос. Всъщност няма да разбереш нищо. Философство. Така си и знаех. Не е по същество! Че по същество е по същество! Имаш ли свидетели, които да потвърдят, иначе ще те подведа за заблуда на властта? Имам! Паско и Виктория и ти, разбира се. Имаш ли мотиви от времето живеещите в същото жилище да са отнели гълба злоумишлено? Да, Паско може да го е изял, Виктория да го е продала. Ти пък, ти да си го проиграл на карта. Давам ход на разследването! Вън! Вън! Да връзим следващия свидетел. В скоби обвиняем номер едно. Тук също като по телевизията. Седи! Ей, музичка си познал. Седи! Три кафе! Име, презиме, фамилия. Баско. Име, презиме, фамилия, казах. Прости, господ Баско. Или такова гълъба на Александър? Не съм го пипал, даже цвете. А какво яде на закуска? Ама не съм го докосвал и с пръст гълъба на Александър. Ей, богу, чистам като сълза. С тези окървавени долатките ръце? Голям се долатва, няма що. Власт, за да води невидите, а престъпниците, тето ни украдоха гълбите, да си развяват байрака. А той се държи ми прати един чувал с долари. Тогава ще се умилпаш около мен и ще ми викаш: Паско, имаш ли ти майка? Да ти я дадем меса, аз ще рекърна! Да ме бъде толкова, айде си работа! Връзи следващия свидетел. Бащино фамилия. Виктория, Виктория, Виктория. Къде бяхте на от 10 до 13 часа? И имате ли свидетел, който да потвърди показанията? Опитвах се да продам една рокля на дъщеря. Бях тук и навън. Виктория. Защо открадна гълъба на Александър? Не съм го крала.
Виж, Викторио! Брала ли си гълъби кого? От кого и колко на брой? Абе ти ще ме чуеш и най-сетне или... Или какво, а? Аз те обичам, Викторио. Какво? Ами, това дето го чух. Рекох го най-сетне. О, кажи го пак. Аз, така да се каже, Викторио, с извинение, те обичам. Пожели се за мен, Викторио. Предложение ли ни правиш? Ага. Господи! Предложение за женитба! Човека, който обичам толкова много години предложение. Ага. Колко години чакам? Не мога да повярвам, просто не мога да повярвам. Чакай, че е сега и аз ще падна. Ама ти наистина ли ме обичаш? Да, цял живот. Обичаш ме мен, Рихте. Ага. Значи, приемаш, а? Не. Какво не? Виж, Рихтер, това е много мило от твоя страна и аз съм много поласкана, но... Аз, Викторио, не съм тук заради парното. Въобще не съм заради парното. Мога да намеря пари и ако кажеш да, хващаме първия самолет и право където кажеш. Може да намерим там някъде и дъщеря ти. Как да там някъде, а? Да какво значи това там някъде? Дъщеря ми да не е проститутка там някъде. Тя е добро и свестно момиче. И ако беше там някъде до сега, поне да ми е писала. Господи, дано само поне е жива. Аз нищо лошо не съм искал да кажа. Ако кажеш, може да се обърнем и към Интерпол. Стоя тук само защото... Разбирам. Нищо не разбираш, Викторио. Още в мига, когато те видях, в сърцето ми като в суха попасено пламна любов. Викам си, ето, това е жената. Това е жената на моето сърце! Знаеш ли какво? Чакай малко. Аз ще взема да пак обиколя пазара. Може пък да срещна... Казвам всички закони, всички заповеди, а най-важното не се получава. Как е, Диктере? Върви ли разследването, а? Разпитали всички свидетели? Това да ме покани да изиграваме носната се. Ама да знаеш, много съм ти обиден за това да се държа така идиотски по време на работа. Ама, хайде да изиграваме носната се. Защо открадна гълъба на човек? Не съм крал никакъв гълъб. И с такива, дето подслушват, карти не играе. Кой аз? Ама айде да изиграме носната ден, да, на две ръце. Не знам как ще играе. Добре, де, обе лоте тогава на две ръце, а? И тази игра не я знам. Дадено, играме това, което знаеш, а? Не знам никакви игри на карта. Е, тогава, какво тук ни правиш на глава ни само, а? Не се сърди на Викторио, че ти отказа. Ти какво мислиш, че прави по пазара? Да не мислиш, че търси кокондер? Нищо подобно. Търси дъщеря си. Само, че дъщеря им я облякоха преди 3 години. И от тогава вече или е в някой европейски шантан, или надежда всяка оставете. Знаеш какво ще ти кажа аз от тебе, Рихтер? Аз Паско ти завиждам. Аз и да се влюбя в някоя жена, няма да разбера влюбил ли съм се или не съм. Едно време мислех, че мога да променя този свят. Ама сега да ме прости Господ, не мога да ти кажа искам ли, не искам ли, искам... Искаш килограм сирене? Не, още по-глупо, да си платя парно. Ужасно, нали? И аз вече не знам дали искам да напусна, без съжаление, този свят. Земните мъгли и реките на тази земя. Или да ме изринат с лопата от гъстото жаре, като златни гърна от шума. Извинявайте, че ви подслушвах, обаче откакто ми изчезна гълъба, станах така някак си нитерен. Абе, викам си да не би тия тримата да ми колият някакъв номер. Хе-хе. Те, Александре, не изпитият алкохол. Ти е скроил номер чрез замъгление на ума. Защо? Защото освен за твоя гълъб, за нищо друго не мислиш. Мисля! За това, че за нищо друго не мога да мисля, а на моя гълъб какво майната му, така ли? Гост, белот, ребелът,
секундерката да го откраднала. Ти си гений! Верно. Елементарно, Уотсън. Много елементарно. Ето, това вече е истински следовател. Ето, това вече е, да, хайде, че какво? Паско се храни с бубутки, паско отмъкна в гълъб. Аз да ме прости, Господ, може да се храня с бубутки, но наш гълъб, добро, не пипва. Гледай е ти нейната кожица. Уш, уш, ах, уш, толкова отивала роклята. А тя какво? Е, ти гълъбчето. Абе, какво остава на този мърок тук, бе? Ако може и последната риза от гърба ще ти свали. Така. Ами ако в тази стая имаше злато. А, щеше да си го гепне, да си го пътне в чантата и готово. Аз добре исках да отида натам с нея, обаче с Виктория на глава излиза ли си? О, извинявай. Излиза ли си с Виктория на глава? Аз не знае, по фундерка бих откъснал главата като на гугутка. Ей, да. Ей, ще ме унищожа, ще ме унищожа. Вие сте той, а мястото на турта е в калта. Там ви е мястото! Паско, какво му стана на Рихтер? Много уморен, пък и не му върви на карта. Ще ме унищожа! Ще ви разкатая фамилията! Човек трябва да е зъл и жесток! Заповядайте, заповядайте! Роклите са хубави! Сигурна съм, че нещо ще си изберете! За мамчето! Мамчето има доверие само на мен! Дано намерите нещо по нейната мярка! Здравейте, момчета! Здрасти, Рихтер! Здрасти! Какво му стана на... Шшш! Много уморен. Ето там влезте вътре, гледайте, приберете. Все нещо ще си изберете. Уско! Ало, ти си прав. Взими! Те го плаши. Ето там, моля. Ето тук. Абе, то с това ли се е родил или после му е пораснало? Ей, ама това сво. Ти пък ти му ли влезаш да уязвиш човек? Е, какво му е на момчето? Младо, здраво, право. Обича майка си, Виктория, уверите си. Да знаете, че такси ме докарва. Прашкане с мангизи. Само стискайте палци, дано нещо си изберете. Аха, да обича. Ета! Много е добре. Къде за мамче? Така, по размер как е? Тъма като за мамче. Колко? Плаща на тужни. Пуще ли? 60. Ти да мълчиш, ти казах. Ами, 60 долара. Зими. Ефтина ще не взимам за мамчето. Боже, господине, обърках се 300 долара, 300. Как се обърка този Рихтер с тия неговите карти за все? Рихтер ли? Бах ти името. Втория ми баща разправиш, че първия ми баща се казвал Рихтер, ама го срещнала мечка с травница и вирнал петалата. А 300 става като за мамчето. Какво ме гледаш като главно? Извинете, аз... Пазваше я се кафе ли пие? А, ти що не имаш пари за леп? Хе-хе, па си викаш пазваше я се кафе ли пие? Така ли бе, Муско? Еми... Муско, ти потил ли си за България? А ти бе, Николето, ти знаеш какво се потиш за България? Години. То бил затвор. Да, ден! Верно, ма! Верно! Няма какво ми се нервиш, Риголето, Риголето. Ако се беше застрахвало при моя президент, никой нямаше с пръзнате барни. Вашия президент, да не биде този, който писаха повестниците, че не му подновили там лиценза. Лапне ли един между очите, само на лицензия, че не станеш. Ти като си се потил за България, сега мова млад и стела България, така ли, а? Абе, Риголето, ти не знаеш какво е България. Тебе чапка ти е изпила къл. Ай, да не да не вземем да ми спретне маса на доставка на минерална вода. Е, баш сега сме от долу. Минерална вода? Мамчо, да, да, мамо, жи, да, да, нали ме пъти за лъка? А, какво? А, взел си? Е, не, я, защото намери тук една много готова. А, да, какво? Да, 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 Иво, тръгва, да, да, да. Мамчо, викам. Айде, няма значение. Госпожа сделата днес не има да стане, ама мамчето всеки седмица много. А мамчето ви, извинете, навярно е много финна и елегантна дама, що ми става такива хора. Си бил много тъп, бе. Бе, мамчето не е майка ми, а гаджето на президента. Разбрай. Значи, госпожа, така се разбираме. Другата седмица идвам, взимам роклята и правим остатък на минералната. Добре. Ясно? Ясно. Айде.
Хайде. Е, се опичай тя къла, ей. Викторио, Викторио, водиш ли ги тук от кол и въже? Какво има ли тря? Какво има? Какво ще има, Викторио? Не става от теб търговка и това е. А ти вместо да ме опитваш, по-добре помисли откъде да намерим пари да платим това проклето фарма. Значи, ако не бях толкова разстроен, че дълъбът ми го няма, щях да съм намерил до сега и да съм забравил. Да, да. Да. Но не кажи как върви разследване. Никъм! Рихтер откри крадеца. Вярно? Вярно. Така ли е, Рихтер? Така е. И кой ли явно не е тайна? У нас е кукундерка, която я доведе тук. Тя. Не ми се вярва. Може би ти се вярва, но е тя нейната кожица. Ушок, ушак, а какво? А кепи гълчето. Аз на нея да ме прости, господ Офлере. Вярва ли е, Рихтер? Не мълчи, а и кажи. Зиде. Това беше синът. А? Моя син. Този, дето ми викаше Мусков, ти си се побъркал, Рихтере. Просто да ми се чуди човек. На единия синът в Америка, на другия борец, а не мога да си платя парите. Хранят се с богутки. Аз, ме пита ли ме някой? Пенсиониран учител по литература, а едно време като викне върви народи възродени и цялото училище под строй. Стига, момчета, я не оставете насаме с Рихтер. Васко, иди си виж супичката си, говори вече. Александра, иди виж кой дълг може да се е върнал. Под строй цялото училище, като викнех върви народи възродени, обаче ме пенсионирах. Може би се е върнал, Викторио. Я да пробвам. Е? Не ми си говори, Викторио. Когато влякаха дъщеря ми повече от година, нито полицията, нито някой друг можа да открие жива или мъртва. Бях похарчила всичките си пари по разни мошеници, които залагаха главите си, че ще я открият. Как загубила всякаква надежда вече. И затова реши да се самоубиеш. Онзи от рейса също познат. Чуж човек. Абсолютно непознат. Знам къде отивате, госпожо. Не го правете. Човек може да сложи кръст на своя живот, но на безсмъртието на душата си не може. Каква душа бе лукае, Нико? Какво безсмъртие? Ти да не си отряба е секта. Не съм. И вие сама много добре ги знаете. Със сърцето си го чувствате. Чувствам, че ако не се махнеш веднага от очите ми, на парченца ще те нарежа, да знаеш. Е, щом това ще ви облечи, направете го. Хайде! Какво чакате? Утрите! Облечете душата си! На мен душа не ми е останала, ти за безсмъртие ми говориш. Земята е училище, госпожо. Всяка душа трябва да издържи своя изпит. Сполетяло ви е нещастие. Ако сега направите това, дето сте го намислила, следващия живот ще ви се случи пак също. Всяка душа трябва да издържи изпит. Това е. Върнете си вкъщи. Децата ви ще дойдат. Аз нямам деца. Имам дъщеря. Ляко. Върнете си. Вашите деца имат нужда от вас. Каза да се омъжиш за мен. Не знам, може би.
поигравко на карти. Какво? Синът ми, проигравко на карти. Шегуваш се, нали? Уж беше на шега. Настаниха ги в моята къща. Били по важна работа. Да не съм ги разпитвал. Оказаха се хората, хора. Всяка вечер карти, мезета, ракийка, веселба. Уж комар играехме, уж залозите до тавана. Пет пъти залагах къщата си. Пет пъти я губех, а те пет пъти ми я връщаха. Уж на майтап. Жената с нас, играем едно такова весело, приятно. Времето минава. Половин година. А каква работа вършиха, не знам и не питам. Единия замина, а другия остана. Една вечер, картите раздадени. Залозите до тавана. Бях проиграл вече къщата. Една часа ли да стоя на балкона? Няма го гълъбчето ми и това е. А до нашата къща... Аз такова още съм забравил да включа котлона. Чак сега такова супичката. Какво да заложа? Какво да заложа, бе, мало му стара? Ами, като нищо друго не ти остава, заложи Стадойчо. Стадойчо, викаш? А жена ми какво ще каже? Ако имаш карта, залагай. Ей, кротка ми е женицата, катъра ми не скършва. Сладна ти е женицата, дума на няма. Малко имаш карта, залагай. Заложа Стадойчо. А ти какво залагаш? Кажеш къщата ти, мужебния пиштов, рейхите. Вземеш ли играта, гори бос, утре ще кача от навлака. Е, така ти искам, дай ме карта. Чакай, чакай. Първо да победиш, ще подпишем на всичко къде. Като на шега. Пиши. Така и така. Отстъпвам. Аз ще пустим си права. Пътнето годинския ми, народен си, Стадойчо. А еди кой си, еди пъти. Що ме за майтап? Става! Ама да не вземе да се получи нещо, нето после... Добра работа, че не се ни знаем, майтап бе! И какво се да го кушиним? Ще подписваш ли на пълни гахните? Що ме за майтап? Подписвам. Ама като те бия, да не вземеш да се отметнеш. Дай две карти. Също две. Какво залагаш? До дупка. До дупка. Казва дума, пърлен камък. Залагам всичко. Залагам и служебния мас залагам. А ти какво залагаш? Имам къща в Поповци. Маспич. Бой са. До дупка каза. Дай така! Така те искам. А. Сега ти скрих топката. Сега ти скрих топката. Каре Попове. Да кажеш нещо? Добре. Ама не стига. Майтапа свърши. Не могат да ме наказват. Деца не мога да имам. Затова твоето ще взема. Така ще е по-добре за всички. Едва ти ще се разбере. Аз какво? Аз какво? Ти можеш да понеси служебния мас да задържиш. Ама не си пред. Луд човек. Ни маст може да кара и дете да гледа. Аз си шамно. Аз съм те взема са. Кой си ти, бе? Още видете и ясно. Аз съм властта. Властта! Прави!
центъра я прати. За тебе е вика и ми се хили. На лудите мястото им е известно къде. Поне на ти от затвора не им ли обясни? Абе там колкото повече обясняваш в лудницата, не в затвора, толкова на по-луд те взема. На луд човек, това е вярва, бе. 20 години. 20 години са те държали в лудница. 20 години. Излязох. Викам си, мамицата ще им разгадае сега на тие. И право в къщи. На портата некролог. За това значи са ме пуснали, си викам. Прибрал го Господ. Ще те убие, кучко! Вика ми ножа на гърлото съм упрял. А тя, уби ме, вика. Уби. Тиха една такава кротка. Ама ти уби, нали? Нали преряза гърло? Вярно, голям грях, ама пък иначе. Казвай къде е детето! А тя вика, защо ти е? За да му кажеш, че преди 20 години си го проиграл на карти. Вие тогава с твоя гамен всичко уредихте. А тя вика, нали ти подписа документа? Нали беше на Лушкин? Нали беше на Майтап? Майтап вика, Майтап. Луд беше тогава, сега си дваш пъти по-луд, че си дошъл да ме убиваш. Аз на твое място... Аз Станойчо... Станойчо да намеря, Станойчо! Намерих го. Цяла седмица стоя тайно и го наблюдавам. Как диша, как се смее, как се бори на тепиха и все повече и повече ме стяга. Ей, тук е така, за гърлото. И не мога да му се обадя. Викам си, това не е моето дете. Това е неговото. Жест, маниер, всичко. Всичко. А пък на мен нищо. Абсолютно нищо. Веднъж и аз една жена такова, ама и с нея нищо. Всеки има в своя път, своя урок. Това Рихтере, дето синът ти се появи сега, не е случайно. Трябваше да му кажеш кой си. Богове, богове мои, колко е тъжна земята вече, колко тайнствени са могили на твоята. И според теб, Викторио, какво измисля? Че всеки от нас си има своето живот, своя съдба. Че на мен ми е било писано да ги изчезне долу, така не е справедливо някакъв си. Ето, на Рихтер. На мен пък гълъбът. Не го избих. Гълъбът на Александър. Синът на Рихтер. Дъщерята на Виктория. Може ли? Я! Трябвата на моя дух. Моля! Заповядайте, заповядайте, седнете, заповядайте. Ама аз май ви попречих, имахте си разговор, а? Ама няма нищо, моля ви се, влезте, огледайте, премерете. Никой няма да ви безпокои. Никой. Престъпника винаги си завръща на место престъплението. Стара истина. Моля! Дали пък чудото, което искаше да се случи, Васко, няма да се случи сега, не? Абе, извинете ме, извинете ме, но ой, има, какво има? Ама аз не съм тук, за да купувам рокли. Така ли? И за какво сте тук, ако не е тайна? За това. Петре, влизай! Аз съм Златка Н. от Шумен, а това е съпругът ми. Онази същата Златка Н. от Шумен, дето журналистите я плюят, че със замъглена от алкохола мисъл била желирана от мъжа си като пача в ваната. Да, ей, така ами... Е, искате да кажете... Ние с Петър, че сме тук, за да опровергаем тази лъжа. Е, искате да кажете, никой никога не ви е желирал, така ли, във ваната? Не. Това, дето го пишат, беше просто лъжа. Пълна журналистическа измислица. Вижте, да. Те, че журналистите лъжат, лъжат. Обаче, фактите... Обаче, фактите са железни. Да, така ли? Нали? Е, желирал ли ви е, Петър, много ми е приятно. Петър, много ми е приятно. Петър,
Е, желирал ли ви е Петър, вашият съпруг, или не ви е желирал? Желираме. Желираме, но по невнимание. Защото вместо да ми сипе соли за вана, ми сипа какво, Петър? Е, желатив. Това първо. Второ. Той, Петърчо, не си допиваше там край ваната, възбуден от някакви еротични издания, ами възбуден от... Най-ценните произведения на Ермитажа. А, така. Трето. Е, аз за пръв път чувам някой да се възбужда от Ермитажа. Но той е бил така естетически и духовно възбуден. Аз бе възбуден духовно и естетически. Трето. Искам да ви кажа, че изпити алкохол. Изобщо не ми е замъглил мисълта. Не усетих как е изпинала водата не за друга, защото с Петърчо се заиграхме на Сантасе. И четвърто, той не ме изрина грубо с лопата от жарето, ами и как, Петърчо? Аз се очистих златито с една лопатка много много точно. И като си има на предвид, че това не се случи на 22, ами на 21. Разбира се, и че той на мен нарече напад. Ами ни каза как, Петърчо? Сладката ми перфенце, да. Плюс лъжата, че аз съм била задължила адвоката си да заведе дело за развод. А вие не сте, така ли? А не! Ма ние с Петърчо си живеем като в рая, прекрасно. Сега, какво излиза? Виждате, че от всичко това, което ви изложи, публикацията в тоя вестник не е нищо повече от една лъжа. Срам! Срам за българската журналистика! Срам и позор за всички, да, които петнат майчиният ни език! Абе, ние до вечера трябва да обиколим още 374 града! Колко? 374 града! Петре, ела, ела, каква е нашата песен, ела? Ние, между другото, от тази сутринта вече кръсосахме тебе. Къща по къща, къща по къща, опровергавам, обяснявам, опровергавам, обяснявам, глас не ми остана. И на мен! Да, разбира се. А утре сутринта пък ще подпъкаме и сърцата. Да, село по село, село по село, до последната махала и паланка. Ох, да имах аз една частна телевизия, щяха да видя тема, нямам. И поне интернет да имах. Абе, ни каква се моля да имам интернет, ама той за какво ти? Е, и за какво ти е това интернет? А защо не направите опровержение във вестниците? Че аз и опровержение да направим във вестниците, то пак ще бъде лъжа и измама. Ама чакайте, аз да не мислите, че това го правя за себе си или пък за Петърчо. А за кого? Не, това го правя за истината. И защото искам да им натрия носовете аз на уния мошенници. Така е, мило. А какво стана с нещото? Разреши ли ги да си купите роклята? Не, още не. За съжаление, обаче пък си мисля, дали бихте ни разрешили вие със съпругът ми да погледнем някоя друга рокля? Ама да, заповядайте, моя майстор, заповядайте, огледайте. Абе, знаете ли, не ми се вярва тя да опътнала гъл. И на мен не ми се вярва. И на мен не ми се вярва. Тогава ще направим разследване. О, стига, моля. Вижте какво. Ако не бях толкова разстроен, че ми го няма гълъба, ще я някак си да й помогна. Да поема примерно градовете. А той път, като гълъбът ми беше тук, тогава съвсем друга работа. Да. Той щеше да свърши всичко вместо нас. Да, да. Я чакам. Как така 9 градус? Но аз това се чуда. Как така, бе? Че тя с космическа ръката не може да ги отговори. Ама това е... Може би да е направила със силата на мисълта. Какво? Сигурно го е направила със силата на мисълта, рекол ти. И така? Четох някъде, че като нещо го желаеш, ама много силно, мисълта ти кореспондира там горе някъде и то се материализира. Но трябва да го искаш много истински, така ли? Точно така. Александре, попитам. Айде. За съжаление, не винаги се получава. Аз и преди съм опитвал. Е, до кога чакам синът ми да ми прати един чувал долари, а пратката се не идва. Е, кажи какво нужда казва. Тази гума тръпки ме побиват. Да, вие човечите предпочитате пръхите и чмика през свободата. А ти, като си получи свободата, какво направи?
Свободата, Александре. Обаче, например, до Америка не отиде, нали? Зими, синът ти го праща. И е онзи чувал. Долари! Знаех си аз! Казах ли ти, Рихтере! Казах ли ти, Александре! Викторио! Рихтере! Аз за това нещо! Ето това вече е нещо! Най-следно е край с проклетото бързо! Дошле! Долари! Ама е! Какво е това нещо, бе? Къде са долорите? Тимай, там не си прави състазът! Мело бе, казвай, къде си скрил долорите? Е, късвам ти главата, като на бутук, ай! Прочети писмото. Скъпи папа, е, ти си! В Америка е много хубаво! Голяма свобода и голяма демокрация. Радвам се, че и в България демокрацията вече победи. Добре де, питам аз, като в България демокрацията е победила, защо няма някой, който да извика върви народа възродени? Ако си съм дал някой друг долар от пенсията, ела да ме видиш. Знам, че ти липсвам за това. Знам, че ти липсвам. Затова ти пращам едно тамагочи. Да имаш за какво да се грижиш. Все едно ти е дете. Не се очудвай, че е толкова пако. Такава е молата тук в Америка. Малко сладко подаръче в много голяма упаковка. А чувалът е оригинален. Такива чували в Бразилия берат най-качественото кафе на света. Помня, че много го обичаше. Ето ти сега и киселото мляко обичаш, обаче пенсията за нищо не стига. Пък и нали СНС се тюкаше, че нямаш с какво да си пренасяш зелките за киселото зеле. Както виждаш, и това не съм забравил. Аз съм добре, много обич, твой любящ си, Драгойчо. Чети, чети, има още. ФС, извинявай, за сега пари не мога да ти изпратя. Може би след години и това ще стане. Този път вас по май наистина се яросна. Напротив, олекна ми на душата. Много мило писмо. А доларите? Какво ще правиш без тях? Майната им на доларите. Важно, че момчето ми е добре. А това, как се казваше там, Фомовика? А, тамагочи? А, да. Виж, тамагочи. Малка японска джунджурика. Ама, наистина е като жива. Наистина. Нещо като твоето нещо, така? Е, да, ама. Ама аз моето нещо го хвърлих вече. Е, добре, те. Отиваме си с Петърчо. Успех! Успех, успех! И на мен купонът ми свърши. И без друго много ми дойде да съм човек. Макар да си има своите преимущества, не е кой знае какво удоволствие. А като беше чак там, до Америка, дъщерята на Виктория не я ли срещна някъде? Дъщерята на Виктория? Това за да или не да го считам. Надеждата. Надеждата. И все пак, благодаря ти, Александре. Време ми е. Повечето хора в една къща ще ни е по-лесно. А пък то... Ето, аз. Какво ти? Ето.
Запарвам. Нали бяхме Тор? Нали щеше да ни разпетаеш фамилията? Да. Нали според теб човек трябваше да бъде зъл и жесток? Исках като него, но не се получи. Това беше една игра. Аз казах ли, Александър, че уморен, ама ти? Твоя син те чака, побързай. Иска да си поговори. Никога! За нищо на света! Къде ме чака? На малките пет кюшета. Тръгвай. Ей! Ей! Да не ме подалкаш нещо! Върви. Беше ми оставил визитната си картичка. Звъннах му и... Това означава ли, че можеш да промениш решението си и да се ожениш за мен? Или... Надеждата умира последна. Ако се убедя, че душата ти е наистина плъвти като сухо попасено, може и да премисли. До скоро. Чакай, чакай. Я ми кажи тези твои пари, къде ги спечели? В лудниците или в затвора? Чужбина. Иди ли в Америка? Не. Към Боче. Бил си на мисия, а? В известен смисъл... момчета, трябва да тръгвам. Стискаме ти палци. Успех, хай! Хайде, момчета! Да отидем да платим проклетото парно! Хайде! Тръгвайте! Супичката ми изгоря! Хайде, Александър, тръгвай! Не, аз ще остана да си чета Булгаков. Добре, аз само отивам да платя парното и веднага се връщам. Няма да се бавя. Чакай ме. Чао за сега! Чао. Свободата, Александре, свободата е голяма работа. Който е страдал преди смъртта, който е летял над тази земя, понесъл на гърба си непосилно бреме, той знае. Thank you.
ваше име да благодаря на любимите ни самодейки, на редакторката Деничка Нечева. Направиха за нас достояние тази прекрасна съвременна българска култура. Цветя за тях поднасят Жори Алексия, народен представител. Акционерно дружество Ломско пиво. Настоятелството на читалище Костоянство. Училище Европа. И народно читалище Христо Ботев от град Козлодуй. Благодаря на настоятелството за възможността да работя с тези прекрасни артисти. Най-вече благодаря на артистите, че с такова вълнение играех на това представление. Още веднъж благодаря на публиката за това, че възможността.